Млад мъж е бил жестоко пребит и мушкан с нож от група въоръжени с вериги и треби само заради шапка на противник футболен отбор. Мъжът едва оживял, а месец след нападението полицията още издирва извършителите. Фрапиращ скок на новите заразени с COVID-19, близо 2600 за денонощие. И днес имаше опашки за ваксини, и днес дозите не достигнаха. Разбрахте, че ваксините приключиха за днес. Просто няма смисъл да чакате. Изтече крайният срок, в който политическите партии можеха да регистрират листите си с кандидат-депутати. Какво отреди жребият за номерата на партиите за вота? Здравейте! Вие сте с новините в 18. Жесток побой с вериги, треби и ножове в София. 31-годишен мъж е бил нападнат от 15 човека само заради шапка с логото на известен български футболен отбор. Мъжът едва не е изгубил живота си. Случаят е от началото на месец февруари, но беше оповестен вчера в социалните мрежи от близките на пострадалия. Месец след инцидента от полицията обясняват, че още издирват извършителите. Близките и самият пострадал още търсят справедливост. На 3 февруари вечерта братът на спортния журналист Иван Петров Ангел отишъл заедно със свой приятел за дюнери на пазара в столичния квартал Младост 4. Докато двамата приятели чакали поръчката си за храна, изненадващо към тях полетяла бутилка. Миг по-късно били нападнати от група хулигани, които носили вериги, тръби и маски. Побоят станал пред очите на служителите в заведението. Изведнъж са дошли около 10-15 човека и са почнали да го налагат. Видимо без причина. Тук отвън до играчката имаше доста голяма лъква кръв. Извикали са полиция, линейки. Приятелят успял да избяга, но Ангел нямал този късмет. Докато са го били, някой е и ръгал с нож и в двата крака. Няколко доктора му казаха, че е абсолютно щастлив, че още е жив след това нещо, защото един разрез е минал на милиметри от артерията на лявото бедро. Брат ми има приятели и познати, които ходят по мачове и така нататък. Затова мислим, че е свързано по някакъв начин с футболни агитки. Неговия приятел е бил с шапка на един от тези отбори. Ангел е преминал през няколко тежки операции, тъй като ножът е засегнал седалищния нерв. Все още живее с денонощна болка в пострадалия крак и не може да се движи без патерици. Близките досега са мълчали, за да не пречат на разследването. Месец след инцидента обаче задържани няма, а с това надеждата за справедливост угасва. От фен-клуба на противниковия отбор отказаха коментар и заявиха, че отговорност за поведението на улицата носят родителите, а сигурността е грижа на полицията. До брат ни достигат непрекъснато информации, че тези хора продължават да си се движат из града, из квартала, съседни квартали. Преди дни имаше информация, че са гонили някакви 13-14 годишни деца, които са били облечени с някакви екипи на един от футболните отбори. Аз се притеснявам, че цялото това нещо, докато тече разследването, може да се стигне до поредната вендета. Не мога да приема, че е възможно 15 човека да бият и ръгат някой в 9:30 вечерта на пълна спирка с хора и тези 15 човека да не може да се разбере кои са и да не могат да съберат доказателства. От СДВР заявиха за посвета и у нас, че работата по издирването на извършителите продължава и е образувано досъдебно производство. Докато чакат справедливост, близките на Ангел се молят то отново да проходи, както преди. Според лекарите, възстановяването ще отнеме не по-малко от 2 години. Фрапиращ скок на новозаразени с COVID-19. Само за денонощие новите случаи са 2588, което означава, че 16% са дали положителни проби. За последно толкова голям брой нови случаи са отчетени през декември. 3/4 от България вече е в тревожната червена COVID-зона. Над 120 души на 100 000 население. Единствено Търговище за сега остава далеч от тревожната статистика. В Враца, Плевен и Кюстендил заразените са над 400 на 100 000. В София и Бургас 362, а в Шумен 344 на 100 000 души. Директорът на столичното РЗИ доктор Данчо Пенчев е издал заповед всички болници в София да осигурят 50% от леглата си за прием на болни с COVID.
По данни на инспекцията, под карантина в момента са около 4000 ученици и деца от детски градини. Председателят на Българския лекарски съюз коментира, че болниците са по-подготвени за новата вълна. Октомври и ноември беше съпроводено това повишаване на цифрите с една тиха паника сред обществото и сред колегите. Сега в момента виждаме, че болниците приемат, работят, повишават се тези бройките в отделенията и в интензивните, но при всички положения системата работи доста по-спокойно. Трети ден от отварянето на зелените коридори и в двата имунизационни пункта в столицата ваксините свършиха и за сега не е ясно кога ще работят отново. В Пирогов започна вакцинацията на членове на избирателните комисии. В четвъртък и петък това ще се случи в Военно-медицинска академия. 3 часа след отварянето на пункта в болница Свети Иван Рилски. Нали разбрахте, че ваксините приключиха за днес? Просто няма смисъл да чакате. Изброихме ваксините, които остават и те ще стигнат ето до тук. Това покачи напрежението. Но никой не ви прережда, бе госпожо! Такива господа, както винаги има тарикати, застават там и съответно могат да приведат хора. 4 пъти. 4 пъти. И едва. Нищо. За пенсионерите няма ред. По телевизията казаха, че тук ще бъдат имунизирани само възрастните хора. До 4-та група. А сега се оказва, че се вакцинират, който дойде. 80-годишният Никола Босев опита да внесе ред. 13, 14, 15, 16, 17, 17. Има 30 до 40. За нашите има. Даже Писна ми вчера, водих, имам един 87-годишен възрастен човек. Вчера го водих в военна болница и се свършиха ваксините. Сега не мога да го доведа на тази опашка да стои. Бе, лошо са го направили. Значи зеления коридор си знаете, това е по нареждане и по заповед на министъра. Зеления коридор, това означава възраст, заболявания, хората носят епикризи, всичко, което е необходимо. В Пирогов днес имаше ваксини само за членове на избирателните комисии. Направени са списъци, които се дават от рези на големите болници. Идеята е максимално бързо до 10 март всички, които желаят от избирателните комисии да бъдат вакцинирани с първа доза на Pfizer BioNTech, защото след 21 дена ще бъде поставена след това втората доза и реално те за 4 април ще бъдат абсолютно покрити с 2 дози ваксини. Повече ваксини за сметка на имунизационните пунктове. Затова настояват от Сдружението на общопрактикуващите лекари. Едва 10 дози с ваксината получи днес от здравната инспекция доктор Вълканова от село Крумово. В списъка и са 250 пациенти. Оказва се, че вакцинацията предимно се раздаде на имунизационните центрове, което няма лошо, но ние направихме едни списъци и редно беше да първо да вакцинираме рисковите групи, т.е. 4-та група. А в имунизационните центрове, за съжаление, посещават предимно млади хора. Зелените коридори в страната ще възобновят дейността си след нова доставка на ваксини. И още по темата за антиковид ваксините. Френското правителство обяви, че хора с съпътстващи заболявания на възраст между 65 и 74 години могат да приемат ваксината на AstraZeneca. Така Париж бележи обрат в досегашната си позиция. Европейската агенция по лекарствата даде зелена светлина за препарата за всички възрастни лица, но всяка страна членка следва собствена политика. Едва 273 000 дози от ваксината на AstraZeneca са приложени във Франция от общо 1 700 000 получени до края на февруари. Някои френски лекари избягват препарата заради странични ефекти при отделни пациенти и заради данни от тестове, които сочат минимална защита при южноафриканския щам. Производителят уверява, че ваксината действа срещу остри случаи на COVID-19. Впоследствие Асоциацията на френските лекари отхвърли критиките срещу препарата на AstraZeneca, който е бил посрещнат негативно от медиите. Промени се и официалната позиция на властите.
Всички над 50 години с съпътстващи заболявания, като диабет, висококръвно или рак, могат да бъдат вакцинирани с AstraZeneca, включително хора между 65 и 74 години. Те могат да се имунизират при лекуващия лекар в болници, а до няколко дни и в аптеките. Всички над 75 ще получават Pfizer или Moderna във вакцинационните центрове. Около 3 милиона французи са получили поне една доза ваксина срещу COVID-19. Имунизираните във Великобритания са 20 милиона. Големият емпиричен опит от 3-месечната кампания доказва ефективността на препаратите на AstraZeneca и Pfizer, посочиха специалисти на острова. Според тях дори една доза намалява риск от постъпване в болница с 80% за хора над 80 години. Ако сме търпеливи и дадем време на вакцинационната кампания да постигне пълния си ефект, вероятно тя ще ни отведе в напълно различен свят през следващите месеци. В Германия главният имунолог призова властите да разрешат инжекцията на AstraZeneca и при хора над 65 години. До 23 февруари в страната са приложени едва 240 000 дози от получени 1 450 000. И още теми от деня. Три дни преди началото на предизборната кампания, какви са обществените нагласи за парламентарните избори според проучване на Alpha Research? То е проведено в периода 26 февруари – 1 март сред 1013 българи и съфинансирано от BTV. ГЕРБ влиза в надпреварата с преднина от 5% пред БСП. За ГЕРБ ще гласуват 28,5% от анкетираните, за БСП 23%. Ако тази преднина се запази или се увеличи, ГЕРБ има шанс да спечели около една трета от депутатските мандати. Оспорвана е надпреварата за третото място между Има такъв народ с около 13% и ДПС с 12,5%. От тези две партии в най-голяма степен зависи каква би била бъдещата управленска коалиция. Потенциалът на протестния вот от миналото лято се разпилява в поне три партии. Най-устойчив е вотът за Демократична България. Към момента прага за влизане в парламента преминават и коалицията около Майя Манолова и ВМРО. Към момента повече от половината българи заявяват, че със сигурност ще участват в изборите, колебаят се една четвърт. 15% от решилите да гласуват все още не са направили своя окончателен избор за кого биха гласували. Проучването е на Alpha Research, проведено в периода 26 февруари – 1 март сред 1013 българи и съфинансирано от BTV. В 17 часа изтече крайният срок, в който политическите партии можеха да регистрират листите си с кандидат-депутати. Жреби определи номерата, под които партиите и коалициите ще бъдат подредени в интегралната бюлетина за парламентарните избори на 4 април. На коя политическа формация какъв номер се падна, може да видите на сайта ни bntnews.bg. Чрез жреби беше определен и редът, по който политическите сили ще участват в различни форми на предизборната кампания по БНТ и БНР. 25-ти многомандатен избирателен район в София е мястото, където ще се срещнат лидерите на двете най-големи партии – Бойко Борисов и Корнелия Нинова. Съпредседателят на Демократична България Христо Иванов също ще се бори за повече гласове. Начало на листата на ВМРО е заместник-председателят на партията Искрен Веселинов. Филип Станев, един от сценаристите на Слави Трифонов, ще води листата на Има такъв народ, а едно от лицата на летните протести – Николай Хаджигенов – е начало на кандидатите от Изправи се мутри вън. Още за изборните битки по места гледайте в Посвета и у нас в 20 часа. През септември ще бъде пуснато движението в двете посоки в новия тунел Железница на автомагистрала Струма, както и в целия участък от Благоевград до Симитли. Това обяви премиерът Бойко Борисов, който провери строителните работи по най-дългия пътен тунел, изграждан до сега у нас. Железница се строи по австрийски метод и е снабден с най-съвременните системи за сигурност. Двете тръби на тунел Железница, които са с обща дължина от над 4 км, вече са прокопани. Изграждането му започна през октомври 2019 година. На обекта се работи без прекъсване и към момента повече от половината от строителните дейности са изпълнени. Изграждат се и системите за сигурност. Пожароизвестителни инсталации, аварийни паркинзи вътре, вентилация, генератори, спрели тока веднага включват LED осветление. По всички най-съвремени изисквания са направени. Противопожарни системи, тук от северната страна, само този резервуар е над 240 кубика, хеликоптерна площадка, не дай се Боже за не дай се Боже, аварийни ситуации. Такова съоръжение наистина не е строено.
Премиерът подчерта, че магистрала Струма е от изключително значение за свързаността на целия регион по оста юг-север. От топлите пристанища на Гърция, през България, за Румъния и от тук направо дойдат горе на Дунав мост 2. И затова е толкова важна и връзката ни Ботевград, Мездра, Видин, Монтана, Враца, защото на практика Дунава и Солун ги свързваме по този начин. Премиерът подчерта, че са предвидени 4 милиона лева, с които да бъдат изпълнени всички екологични препоръки по трасето на автомагистрала Струма през Кресненското дефиле. След инспекцията на тунел Железница, Борисов посети и новата пречиствателна станция за питейни води на Перник, за чието изграждане държавата помогна преди близо година. Той изтъкна, че ще бъде разгледана възможността по линия на българския ВИК холдинг да се финансира и изграждането на допълнителни съоръжения и във връзка с старата пречиствателна станция, за което ще са необходими около 2 милиона лева за по-чиста вода. Това старите тръби ли са там? Това, ето това са, да. Ето това беха. Плоти сега всичко нереждане. И десетилетия наред. Това се викат, що сме болни, ламелите, що сме... Да пречистят. Вода тече, а без води. Е, през тези тръби минава водата. Как ще мине вода надолу? През тази година ще стартира и големият воден проект в Перник, който се реализира с европейско финансиране за ремонт и изграждане на канализация в града. България е последователна в исканията си към Република Северна Македония. Това заяви в денят започва външният министър Екатерина Захариева. Тя допълни, че България реагира на всеки случай на дискриминация на български граждани в Република Северна Македония. Недопустимо е 21 век, вижте. Да има дискриминация. Те се опитваха да обвиняват България, че тя отрича правото на самоопределяне на техните граждани. Не, с тези действия излича, те отричат. Вижте какво се случва там, когато всеки някой, който да било дръзне публично, дали е политик, дали е анализатор, дали е историк, няма значение, дали е журналисти. Такива случаи имаше, но журналисти, техни журналисти, които дръзнаха да дадат интервюта в наши медии, които дръзнаха да изкажат различно мнение, казаха, че трябва да се разберем с България, че трябва да вървим напред заедно. Това, че сме имали обща история, както договора казва, не означава, че нямат право на самоопределяне или че ние го отричаме. По-скоро ние виждаме проблем с правото на самоопределяне на хората там, които имат българско самосъзнание. Това е проблем. Темата за сънародниците ни, живеещи в Република Северна Македония, и срещата на държавния глава със службите за сигурност вчера, коментира и вице-президентът Иляна Йотова. Тя определи като голяма грешка неспособността на страната ни да убеди европейските ни партньори в нашите аргументи по темата Република Северна Македония, защото сме си служили само с исторически факти. Но има и нещо друго, което за мен още по-важно. И това са човешките права и свободи на българските граждани в Македония. Културното ни влияние там, влиянието на нашите дружества, всичко това, което за съжаление България, която първа призна независимостта на Македония, на сега вече Северна република Македония, за всичките тези години не направи почти нищо. Ние загубихме сферите си на влияние и по отношение на български език, по отношение на лекторатите в чужбина. Не можем да гледаме на тази политика само на парче. Реакция и на Скопие на президента на Република Северна Македония Стево Пендаровски след срещата на президента Румен Радев с шефовете на спецслужбите у нас. Изключително необичайно и извън вътрешните процедури на НАТО е президент на държава, членка на Алианса, да призовава службите за сигурност да реагират на съобщения за нарушаване на човешките права в друга държава, член на НАТО, коментира Пендаровски. Според него, реакцията на българския президент е срещу основните правила в международна политика за ненамеса в вътрешните работи на друга държава. И още една тема от деня. Част от туристическия бранш излезе на протест днес пред сградата на Министерския съвет. Причината от 13 март трябва да започне изплащането на компенсациите за провалени пътувания заради пандемията от COVID-19. По неофициална информация, сумата, която трябва да възстановят туроператорите, е около 133 милиона лева. От Министерството на туризма обявиха, че вече са одобрени плащания в размер на 5,6 милиона лева към 86 туристически агенти. Общата сума за подпомагане на бранша, отделена от държавния бюджет, е 51 милиона лева. А заявленията за подпомагане, постъпили от бранша, до момента са за малко над 31 хиляди лева. Въпреки това, от Сдружение Бъдеще за туризма, организатор на днешния протест, искат трайно решение на проблема.
Ние по принцип лансирахме идеята за гаранционен фонд, но за жалост вече е прекалено късно. Това е истината. Можеше това нещо да стартира още в началото на кризата и щеше, според мен, да разреши проблема до голяма степен. В момента работещото решение е да се набавят тези средства и да се дадат на туроператорите целево, за да възстановяват парите на клиентите. Ние в момента не искаме пари оборотни или за оцеляване. Ние искаме пари, които да се възстановят на клиентите. Даже искаме директно към клиентите, не да минават през фирмите. Клиента се появява с фактурата, появява се с договора и казва: ето, не съм пътувал. Туроператора потвърждава и му се превеждат парите директно по сметката на клиента. В емисията ни следват минутите за спорт. Илиана, здравей! Добър вечер! Знам, че се интересуваш от футбол, така че новината, с която ще започнем, предполагам, ще ти бъде интересна, защото премиерът на Великобритания Борис Джонсън предложи Обединеното кралство да приеме всички матчове от Евро 2020. Политиката за справяне с пандемията от COVID-19 е една от основните причини за готовността за домакинство на форума. В интервю пред изданието The Sun, Джонсън заявява, че освен 7-те срещи, които ще се проведат на Уембли в Лондон и 4-те на Хемдън парк в Глазгоу, Обединеното кралство е готово да поеме всички двубои от европейското първенство, ако за тях се търси домакин. Като подобни разговори вече са проведени с УЕФА. Стадионите в Англия ще бъдат частично отворени за публика за мачовете от Висшата лига от 17 май, а от 21 юни ограничителните COVID мерки ще бъдат допълнително разхлабени. До момента над 20 милиона британци, което е около една трета от населението на страната, вече са вакцинирани. Именно това дава увереност на Джонсън и неговото правителство, че ще могат да приемат шампионата на Стария континент, който към момента все още трябва да се проведе по план. 12 различни града из целия континент. В интервюто си британският премиер обяви още, че ще подкрепи и съвместната кандидатура на Англия, Шотландия, Уелс, Северна Ирландия и Република Ирландия за домакинство на световното първенство през 2030 година. 13-то място за Радослав Янков на световното първенство по сноуборд в Рогла, Словения. Българинът беше спрян от южнокореец на 8-ми на финалите. След като вчера Янков беше разделен от 12 стотни от участие в финалите в паралелния гигантски слалом, днес в слалома българинът даде 11-то време в квалификациите. В 8-ми на финалния му сблъсък Шан Хо Ли от Република Южна Корея избра по-бързото червено трасе за себе си и успя да спечели серията с аванс от 49 стотни. Пета световна титла в кариерата си спечели Бенямин Карал, който в финала победи своя сънародник Андреас Промегер. Бронзовият медал заслужи представителят на Русия Дмитрий Логинов, който вчера триумфира в паралелния гигантски слалом. При жените 17-годишната сънародничка на Логинов София Надиршина грабна златото. Германки допълниха тройката. Това бяха Рамона Терезия Хофмайстер и Селина Йорк. Футболният рефер Никола Попов е с много добра оценка след шампионатния матч между ЦСКА 1948 и Левски. Припомняме, че арбитърът отсъди дуспа срещу сините, но секунди по-късно отмени решението си. Още от пресконференцията на съдийската комисия очаквайте в централната спортна емисия малко преди 21 часа. А пък последните секунди в емисията запазихме за една легенда, защото знам, че харесваш популярната музика. Добре. Връщам ти жеста. За първи път в историята си фестивалът на италианската песен в Сан Ремо ще се проведе без публика. След дълго обсъждане организаторите взеха решение да няма зрители в залата. 71-то издание стартира днес и ще продължи до събота. Очакванията са телевизионната аудитория да е огромна. Заради пандемията местните власти не разрешиха да бъдат проведени и събитията, които обикновено съпътстват фестивала. Така се разделяме. Останете с БНТ, защото започва предаването още от деня с Надя Обратенова. Довиждане!